Петър Владимиров е от Велико Търново, млад баща и перспективен състезател. Още в ранните си детски години се запалва по спорта. Неговият баща, майсторът на спорта и бивш състезател по борба Милчо Ненов от Лясковец, дълги години подготвя деца, юноши и мъже на бившата ледена пързалка в Велико Търново по хокей. Естествено, там е и малкият тогава Петър, който успешно се представя в хокея и до днес. Като спрях с хокея, защото развалиха ледената площадка и нямаше какво да правя и реших да се занимавам с борба, тъй като моя баща пак е бил борец преди да почне да се занимава с хокей, майстор на спорта по борба и аз реших да почне с борбата. Спортът дава много, особено на подрастващите, споделя Петър Владимиров. В борбата имам медали, но не ме грабваше чак толкова много. Защото хокея повече ми харесваше, от малък бях започнал с хокей. И така, дойде един момент, в който трябваха ми парички. Спорта в България за жалост не храни, И аз реших да почна работа някъде, почнах да търся работа и спрях със спорта. Тоест сега в момента не сте активен състезател? В момента не съм активен състезател. По борба ходя да помагам на децата. Заради децата го правим. Да помогнем на децата, да ги запалим, да има интерес за спорта, не да ходят да играят на телефоните. Днес Тепиха остава все по-далеч от Петър. За да изхранва семейството си, двете си деца, близнаци, той се занимава с една от най-неприятните работи за хората, а именно почистването на мръсни канали. Като приключих със спорта, както го казах, търсих работа, почнах по складовете да товаря захар и там се срещнах с един човек, господин Владимир Димитров, на който съм много благодарен. Той видя, хареса и ми предложи да работя за него. И аз го питах какво ще работя и той вика, ще ти покажа, ела с мен. Показа ми техниката, камиони, с какво се занимава фирмата, каква дейност. И така харесахме се взаимно и 14 години работя това нещо. Отпушвам мръсни канали. В началото беше кофтин, но постепенно свикнах и работя тази работа с желание и любов, а и хората го оценяват. Почиствали сме всякакви канали, а отскоро и техниката позволява да виждаме проблемите по-добре. Когато не може да се отстрани един проблем, вкарваме камерата да видим какъв е проблема, дали има пропадане, дали има някакво запушване дали има и какво е това, да го констатираме и да решим как да действаме. Дали трябва да се копае, да се сменят тръбите. Винаги гледаме по по-безобидния начин да се разминат нещата, за хората. Да не се разбива, да не се къртят вани, туалетни, бивки, сифони. Всеки се притеснява. Всеки се притеснява, да. Тоест модерни технологии са навлезли в този бизнес, с който и вие така се занимавате и помагат доста добре. Разбира се. Веднага открива причината, Да. Тя техниката прави работата все пак. Без техника няма как да отпушим каналите. Работили сме по големи предприятия в Стара Загора, Димитровград и дори колекторът на Велико Търново. Хората смятат, че хартията се разгражда, но не се разгражда, защото тя се събира на някои завои и става тапа. И спира цялата проводимост на тази. Шишета, бутилки. И шишета изхвърлят бутилки. Да, всичко. Всякакви работи сме намирали, до златни пръстени. Дори бижута. Да, бижута. Чистихме главния колектор на града на Велико Търново. Там ги открихме тези неща, капаци от шахти, метални, павета. Не е ли опасна тая професия? Не е опасна. Винаги се случва да се гмурна като водолаз в шахтата, защото трябва да се реши проблема. Трябва се някой да го реши. Трябва да се влезе вътре, да се види, да се огледа. Разполагате ли с такъв костюм, който е все пак предпазен по някакъв начин за вас, за вашето здраве? Да, имаме екип подобен на химически, който се облича и си изцяло защитен.
Предприемчивият великотърновец Петър Владимиров очаква третото си дете през месец юли.